Днес ще играем на двора, защото ще имаме празник, състезание. С какво ще се състезаваме? Чудесно! Трябва да сте много бързи. Да си намерите буква навсякъде из двора да търсите. И който се намери буква си я слага като медальонче на врата. Буква има за всяко дете. Когато всички имате букви, пак се събираме на кръч. Готови? Старт! Търси, ще намериш, търси. Една. Който има буква, застава в кръч. Но виж каква красива буква се намерила. Ела на кръч. Йони, обяснявам. Това го знаете какво е, нали? Свирка. Там сините флагчета, виждате ли? Това е една къщичка на звукове. А червените, виждате ли ги? Това е това е къщичка на звукове. Синя къщичка на звукове и червена къщичка на звукове. Слушай правилата. Когато свирна веднъж, започвате да се разхождате. Като свирнат 2 пъти, бягате. Когато свирнат 3 пъти, всяка буква трябва да влезе в своята къщичка. Хайде да идем там на тревата и да започнем. Мисля, че е при мене. Добре. Сега да видим. Един по един излизате. Ела, коя е твоята буква? Ч. Тя за кой звук е? За съгласен или за гласен? Съгласен. Съгласен звук. Да. Съгласен. Какъв е цвета на съгласните звукове? Син. Каква ти е къщата? Синьо. Продължаваш да играеш или да чакаш децата? Дани, буквата ти за кой звук е? Д. Звукът Д. Съгласно. И цвета му е син. Браво, участваш. Буквата ти е? Не. Съгласен звук ли показва или гласен? Съгласен. И какъв цвят трябва да е? Син. Давай. Следващия. Твоята буква е? Прескорите. Коя е твоята буква? Как се казва тази буква? Не я виждаш ли? Б. Чакай. Б. Б. С тази буква Б, какъв звук отбелязваме? Съгласен или гласен? Вече. Звукът Б. Петя. Не дай се разхождаш, ами иди на полянката и чакай. Син. Син, какъв е той? Съгласен или пък гласен? Съгласен или гласен? Браво, човек. Твоята буква. Момчета, искам да чувате всички. Буквата ти е? Гласен или съгласен звук отбелязва? Гласен. Гласен. И последно? Съгласен. С какъв цвят отбелязваме съгласните? Давай, буквата е? Какъв звук отбелязваме? Съгласен или гласен? Съгласен. И с кой цвят? Браво. Петя, Твоята буква коя е? С буквата За гласен или съгласен звук отбелязваме? Право, с какъв цвят? Какъв е този цвят? Синьо. Добре, Преско, къде ти е буквата? На гърба ти. Преско, тази буква е малко трудна. Знаеш ли коя е? С, браво. Добре, като чакай сега. Някой изгорял. Виждам. Стой си на мястото. Не ме интересува. Така. Чакай. Тази е Ц. Ти що си тук? Гласен звук или съгласен звук отбелязваме? С кой цвят го отбелязваме? Добре, чувай. Хайде бързичко. Пиши си буквата.
Каква ти е буквата? Коя е тази буква? Тази буквичка. Не. Кой ще помогне? Ела, Самира. Коя е тази буквичка? Кажи му. Не, ела, Ицко. Коя е тази буквичка? Добре, коя е тази буквичка? Коя? Г. Кой е звукът Г? Съгласен или гласен? Можеш ли да пееш с Г? Тогава какъв е? Не, ако мога да пея, тогава е гласен. Ама като не мога да пея? Съгласен звук Г. Буквата Г. С какъв цвят отбелязваме съгласните? Що приказваш? Като не е вярно. Що го бъркаш? Буквата Г какъв звук отбелязва? Да, синьо. Какъв е звука? Съгласен или гласен? Браво. Слушаме. Буквата е? Какъв звук отбелязва тя? Съгласен или гласен? Браво. Съгласен или гласен звук? Добре. Какъв цвят да отбелязваме? Браво. Коя е твоята буква? С какъв звук я отбелязваме? Кой звук отбелязва тя? Загласен. Какъв не чух? Загласен. И с какъв цвят? И със син. Добре. Твоята буква е? Р. Добре. Като Рапунцел ли? Или като Рая? Като рай. Добре. Съгласен звук ли отбелязваме с нея или гласен? Съгласен. Добре. С кой цвят? Син. Браво. Буквата ти е? Помощ. Мартина, коята е буква? Л. Това е буквата Л. Тя какъв звук отбелязва? Гласен или съгласен? Съгласен. С кой цвят? Синьо, добре. Твоята буква е? Х. С кой звук отбелязва тя? Гласен. Гласен. Я изпей песничка. Х. Става ли? Какъв е този звук? Не, той казва. Ако мога да пея, гласен. Ако не мога да пея, съгласен. Не може да пее. Значи като не мога да пея, звука е съгласен. И кой е неговият цвят? Браво. Браво. Сега, Коси, има... Всички печелим. И аз сега да видим. Чакай, слушай. Коси има буквата Е. Коси, разкажи как тази буква Е дойде при тебе. Разменихме ги всичко, защото не искам той да губи. Добре, защото ти знаеш, че тази буква какъв звук показва? Гласен. Какъв? Не чух. Гласен. И какъв е неговият цвят? Червен. Да, Ичо се е объркал и ти си искал да го спасиш, да не изгори от играта. Сега, Коси като е направил това и се е взел грешната буква нарочно, Коси да изгори или да продължи да играе? Да продължи. Добре. Хайде да седем при тях и да видим какви са техните букви и дали правилно са или някой ще изгори. Сега, от синята къща никой не изгоря. Искам да слушате. Искам да слушате. Да видя. Коя е твоята буква? Какъв звук отбелязва? Гласен или съгласен? И кой е цвета на гласните звукове? Пети самолета. Ти не изгоря, браво. Браво, Теди! Твоята буква коя е? Какъв звук отбелязваме с буквата О? Гласен? Ага, и какъв е нейният цвят? Червен. И ти си победител. Йони, твоята буква е? А, буквата А, какъв звук отбелязва? Гласен или съгласен? С какъв цвят? Червен. Браво. А Челия? Твоята буква каква е? Какъв звук? Какъв звук отбелязваш? Гласен или съгласен? Съгласен. Я изпей песничка с У. Я пейте всички. Можем ли да пеем? Ама като мога да пея не е съгласен, ами е гласен. Щом мога да пея, какъв е звука? Гласен. Мога да пея гласен. Какъв е цвета му? Я да видим, Мишо. Дай да видим. Буквата А, кой звук отбелязва? Звукът А. Съгласен или гласен? Гласен. Какъв му е цвета? Червено. Браво. Няма никой изгорял. Елате да повторим още веднъж играта и минаваме към следващата игра. Браво на децата.
И аз само да преброим, без да правим проверка. Да преброим в къщата с гласните звукове. Колко деца има? Отивам да броя, ви стойте и гледайте. Колко са децата в къщата на гласните звукове? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Елате всички на полянката. Айде на полянката. Елате на полянката. Защо? По каква причина в къщата на гласните звукове имаше само 6 деца? Защо? Защо само 6 деца бяха в къщата, в червената къща? Защо в червената къща имаше само 6 деца? Не. Кажи, Кики. Да, колко точно са гласните звукове? Само 6 червени гласни звукове. А съгласните са много. Край на първата игра. Браво, никой не изгоря. Значи всички минаваме към втората игра. Сега, за да отиваме там на плочките, за да играем втората. Друга игра. Друга игра. Ще се разделим на отбор. Масите още не ви трябва. Аз съм с тебе. Дани Пламенов е капитан на един отбор, Влади е капитан на другия. Чакай. Дани и Влади са капитани. Отбора на Влади остава от тази страна на въжето, а на Дани минава от другата страна. Или само Дани, внимателно. Така, Влади, избери си човек за толкова. Бързо. Зара. Дани, избери. Давай. Влади, ти избери. Бързо. Ито. Избери, Дани. Йони. Бързичко. Хайде. Влади, ти избираш. Дани. Давай, Дани. Дани. Бързо играй. Бързо избирай. Карина. Хайде. Добре. Избирай. Зай. Давай, избирай. Инчо. Избирай. Петя. Брат Петя. Добре. Пак си ти. Ти си. Бързо. Чихо. Пламен. Давай, Дани. Написай. Мишо. Избирай. Рая. Айде, Влади. Топ. Ези. Влади. Ачеля. Мартине, ти си тук. А Петко няма да си играе, не го вижда, няма да го скача. Добре, сега, я чуйте. Слушате ли? Първата част от играта е всеки отбор, слушай, всеки от отборите ще отиде зад масичката, ще се нареди в колонка. Сега ще покажем с Зарито какво ще правим. Ала, Зари, да покажем. Нареждате се ето тук, отстрани и отзад масичката в една колонка. Като кажа старт, тичаш. Може и на пода, пусни на пода. Айде, дай. Пускай на пода и дай. Доктор, къде отиваш? Той не се върна. Долу я пусни, доктор, пусни я долу. Пусни. Давай. Сега, отбора, който е по-точен във втората половина на играта, ще спечели 3 точки. А отбора на... Ами ако не сте чули правилата, ще спечеля аз.
Казвам ви. На масата имате кошничка с червени и сини листчета. Ето ги. С тях какво ще направим? Ще ги очистим? Не. Имате и лепило. Ще ги лепим някъде. Къде? На картинките! А това на какво ви прилича? На шаблон. За какво са? За картинките! Не, картинката е голяма, това е малко. Кажи. За листчето. За думичките! Какво ще правим с това? Ще лепиме червени и сини съгласите и съгласите. Така, Те са обаче, големи. точно така, обаче, вижте, Като в каничките. я вижте Да, тук те какво са има. големи. Тук какво има. Първо трябва да Те определите. са там. Първо ще трябва да определите вашата дума. Шест. Колко звукове има в нея. Да си изберете това ли е за Ама ли нея столче? или е това. Зависи от думата. Сега ще ви покажа, аз съм направила едно нещо. Да го видите като пример. Моята дума е, картинката ми е лале. Ето го лалето. Първо съм залепила лалето на големия лист. Под него съм залепила малкото шаблонче с броя на звуковете. Нали? Виждате ли го? Върху него съм залепила където трябва. Синьо и червено където трябва. Тези две точки какво са? Защо имам тук две точки? Не знаем. Защото думата лале съм показала колко стрички има. Всяко дете от вас трябва да има такъв готов лист. Първо си залепя думата, картинката, която има. После избира колко звука има в нея. Залепя ги. Значи, след като се залепи картинката, Зари, не сега. След като се залепи картинката, си избира колко звука да залепи и накрая си залепи синьото и червеното по местата. После определя колко са точките и смоли, а колко са сричките. Чувате ли ме? Чувате ли ме, Теди? Определя колко са сричките и смоли ги отбелязва. Това разбрахте ли го? Всеки самостоятелно ще направи своята картинка. Но оценката за точки е на целия отбор. Ще ви дам възможност, ако прецените помежду си в отбора да се разберете и помежду си в отбора имате право да си размените картинките. Като прецените, ако имате някое дете, на което му е трудно и то каже тази дума не мога, искам по-лесна, вие трябва да му намерите лесна дума. Така че накрая всеки сам да си е направил своето листче. Когато сте готови, направили своите листчета, такива всичките, ги защипвате на въженцата в къщичките. Отбора на Дани Пламенов защипва своите отговори в синята къщичка, а отбора на Влади защипва своите отговори в червената къщичка. Когато всички са готови, не броим време. Няма време. Когато всички са готови, ще проверим колко грешки има. Отбора, който има по-малко грешки и повече верни отговори, получава трите точки. Ако е обратното, те имат повече грешки, който има най-много верни, печели. Сега, отидете си по масичките. Преди да започнете работа, помислете, ще си разменяте ли думи. Разменяйте сега думи, защото после няма да можете. Ако ще разменяте, разменяйте сега. Ето ви синото и червеното. Първо залепи картинката. Много е лесна тази дума. Три какво? Търси. Не са три думи. Три какво? Какво има да ми бъде? Това е паница. Ако на някой му е трудна дума, преди да почне работа, може да се размени. На мен е трудно. Ако има с кого се разменяйте. Аз размених най-трудната дума. Добре. На мен е част. Коси, защо правиш тази дума? Тя не е ли много лесна? Що не попиташ някой дали има нужда от лесна дума? На мен е трудно. Това е камък. 4. На мен ми трябва думата 4. На мен Аз имам дълги.
Моята е с 3. Пазете се, да искам нещо да На мен направя. ми трябва... значи. Звукът е с 4. Чакайте, къде има капачка до това? Може да помагаш мен, Коси? Ами не мога, изчакайте сега, че ми е трудно. Р е гласен. Защо няма пет? Р е гласен. Да, верно. Пред малко моето беше съгласен и бяга в синьото. Не мога. На тая жаба. Как си за тая жаба? Човек дълга ли? Мисля, че моето е късо. Шук. Да, късо. Ей, пукай качинката. Ей, Пече, това е моят лист. Не вземи си качината, лопатата. Жаба. Да, тали му. Три думи. Трябва ми 3 думи. Имате ли това ето? Трябва 3 думи. Аз имам лопата. Госпожо, трябва ли да залепим тая картина? Госпожо, трябва да взема две щипки. Взимай. Коси, броя с рички написали? Добре. Добре, сега Р и Аз чакам отбора да е готов. Хайде, Мартине, почва и напей. Напомням, че трябва да отбележим с молива броя с рички. Броя с рички трябва да е отбелязан. Мъчиш се сама, можеш сама. Чакай, как се броят с ричките? Не по буква. Чу ли го? Браво. Зара, що реве? Зара, що реве? Помага ми на Зара, че реве. Първото синьо. Кое е първото на пиленце? Казвам те. Съгласен. Значи ти. Значи първото е синьо. Ти. Албата пия. Синьо ли е? Готов съм. Да вземаш щипка. Вашия отбор къде ще ги носи? В червената къща. Взимай щипка. Абе той не ти трябвало. Къде ти е картинката? Картинката ти къде е? Е тази. Твоята картинка? Не, чакай, жаба. Е, тук го остави. Петя, вярно ли? Вижте, вярно. Това е лампа. Лампа. Залепи я на белия лист. Вземи си един лист. Какво ли Така. Госпожо, с това пеете? Не можем да пеем. Това не можем да пеем.
Я сам готова. Готова съм. Всичко го направи синьо. Всичко е синьо. Не са ти думи, май. Дали всичко ли си? Ще да помагам? Да. Не може да пее Косио. Да служи К, синьо. Може да изпълням само едно. Чакай да сложа. Броя свички. Всичко синьо ме преславя. Ти разбираш ли? Ама как? Може да пее. Там остави червеното. Не бе, червеното е гласна. Не може да се пее. А това е У. С него не може да се пее. С У не може да се пее. Но може. Вземи 2 стихи. Ама и това не помага. Давай стихи. Май за ти, не? О, Петре, влияеш през градината. Бебе, преско, виж, парашути. Да. Бодаче е по-лъна. Парашути, бе. Готова съм. Само хванах, не това не помага. Аз съм повече. Синьо! Синьо! Ето синьо! Синьо това е! Медлука! Медлука чути! Има медлука! Коси, веднъж закачено нямаш право да го свалиш. Не, то не беше науча. Което е закачено не се сваля. Ето си. Медлука, ето. Дай ми. Сега какво да правя? И аз трябва да отваря. О, в мърце ти си загубил всичко. Ч синьо. Ч. Как се звучи? Взе това да. Д. Молив. Д. Ето Д. Д. Аз съм готов, Мартина и часа. Аз пъти да ето че ми била. Чаеш една ще пена. Добре, залепи всичко на листа, де. Защо всичко хвърчиш? Залепи ги. Това и сложи колко фрички има. Всичко да е залепи. Да, всичко залепи. Това да е залепи. Аз съм готова. Защо ще го отлепиш? Защото е грешно ли? Не отлепи го, ще ме грешно. Червено. Върнете си там. Ние сте червено. Добре, тук ще има. Ами давай тогава, бързо. Не знаем. Тук няма бързина. Да видим първо отбора, червения отбора на Влади. Какви верни има? Отиваме на червения отбор.
Да, всички елате. Елате всички. Всички идват и проверяваме. Те има 3 грешки. Сега, да видим. Ножа и... Чакай, едно по едно ще гледаме. Каква е думата им? Колко срички има? 3. Вярно ли е? Да. А как са наредени? Ло, па, та. Правилно ли е? Съгласна Л, гласна О, съгласна П, гласна А, съгласна Т, гласна А. Лопата. Вярно ли е? Да. Капитана ще държи верните. Къде е капитана? Айде бе, капитан. Дръж верното. Дайте друг лист за проверка. Едно вярно. Давай. Нож. Колко срички има? Пляскай. Нож. Колко? Колко? Ясно, пляскай само. Само Велизар. Пляскай. Но? Колко срички има? Една. Колко са написани? Написани са 2. С какво свършва думата нож? С кой звук е? Звука Ш. Червен ли сега трябва да бъде? Това е грешка. Слагай в коша. Думата е? Куче. Колко са историчките? Пляскайте. Колко са? 2. Правилно ли са подредени звуковете? Да. Айде станаха за Влади още една верна. Тази. Какво има нарисувано? Колко срички има? Колко са сричките? Сричките, колко са? Не звуковете, сричките. Една сричка, вярно е. Звуковете вярно ли са наредени? Да! Айде още едно вярно за Влади. Коя е думата? Лимон. Колко са сричките? Пляскайте. Лимон. Колко? 2. Вярно са отбелязани. А буквите? Верни ли са? Да. У е първата, съгласен звук е. Втората И, после М, после О, после Н. Верни са. Прибирай го. Коя е думата? Жаба. Да видим колко срички има думата жаба. Пляскайте. Кой прави думата жаба? Петя. Добре, Петя, ти откъде бървиш? На Влади, нали? Да. Добре. 2 срички, вярно. Тук вярно ли е жаба? Вярно ли е? Да. Браво, още един верен отговор. Дай да видим. Коя е думата, кои са сричките, нещо виждате ли? Грешка, слагай в кош. Има ли още листи? Дайте да видим. Дайте да видим. Има и трети бе хора, обаче. Айде. Да видя. Коя е думата? Челия в коша. Коя е думата? Пиле. Колко срички има? Никакво. Пляскайте. Колко срички има? Колко са? Не знам. Колко са сричките? 2. 2 срички. Пиле. Има ли звуков модел? Не. Грешка, слагай в коша. Може ли аз? Да, не може ли? Ама да вече хвърли. Коя е думата? Листо. Има ли брой срички отбелязан? Няма. Има ли звуков модел направен? Грешка, слагаме в коша. Колко верни има Влади? 1, 2, 3, 4, 5. При отбора на Влади има 5 верни. Айде да видим там. Айде да видим. Лук. Колко звука е? Лук. Колко срички е? Няма нарисувано. Колко е? Колко срички има? Как определяме сричките? Има една сричка, ама отбелязана ли е някъде? Това е балон. Колко срички има? Добре. Колко звукове? У, А, У, О, Н. Вярно ли е? Да. Капитана да го вземе, вярно е. Това е мотор. Колко стрички има? 2. Добре, има 2 стрички. Да видим дали е вярно. М, О, С, О, Р. Вярно ли е? Да. Колко? Заповядай. Верено. Това е сок.
Колко срички има? Една. Думите, това звуковете верни ли са? С, О, К. Вярно? Заповядайте. Сега да видим. Хайде да видим тази дума, коя... Мене гледаш. Коя е думата? Риба. Колко срички има? Две. Колко са тук да видим? Р, И, Б, А. Вярно ли? Да! Айде! Колко имате? Какво е това? Рак. Колко срички има? Теди, я къде си? Теди, пляскай. Кажи рак и пляскай. Не ми казвай какво мислиш. Колко срички има? Аз си написала 2. Рака жалко отива в коша. Коша. Това е... Какво е това? Кана. Колко срички има? Две. Да видим това вярно ли? Х, А, Н, А. Вярно ли? Да. Заповядай. Какво е това? Паница. Добре. Колко срички има? 3. Хайде да проверим. Пляскай. Паница. Колко са? 3. Да видим тук. П, А, Н, И, С, А. Вярно ли? Да. Това какво е? Чаша. Колко срички има? Бройте ги колко са. Чаша. Колко срички трябва да има написани? А има ли ги? Грешка. Така, думите свършиха ли? Марчин, защо е грешка? Добре. И това е в коша. Дани, брой колко верни имаш? 1, 2, 3, 4, 5. Сега. Елате, сега има още. Елате. Идвате ли? Отбора на Дани Пламенов има 4 точки, а отбора на Влади има 0 точки. Откъде имате една? Нямате. Те бяха по-бързи. Там нямаше точки, тъй че нямате. Сега, тук има игра. Искам двамата капитана да дойдат и да си изтеглят по една карта, която няма да... Само слезте вие, слезте. Само капитаните. Изберете си по една. Айде, избирай. Избирай. Избери си. Избери си. Която си искаш, избери. Така. Сега, слушайте. Това са, я да ви покажа. Маймуната Владо, имаш стърки, я гледай. Картинката на отбора на Дани Пламенов е тази. Сега ще ви кажа какво ще правим. А картинката на Влади е... лебето под. Ето тази. Сега, с Велизара ще слуша ли? Ще слушаш ли? Влад, какво е това нещо? Това са две странни картинки, както вие видяхте. Когато ви обясня всичко, двата отбора се оттеглят и обмислят какво ще направят. Когато кажа, че можеш да тръгнеш, тогава тръгваш. Първо слушай внимателно какво обяснявам с тези картинки. Сега отбора, който има най-интересна история, получава 3 точки, а отбора, който е най-бърз, получава само една. Най-накрая на цялото състезание, отбора, който се е държал най-добре и който е бил най-задружен, получава плюс 3 точки. Най-задружният отбор получава плюс 3. Тук плюс 3 за най-интересно, плюс 1 за най-бързо. Сега, на тези животни трябва да измислите имената, къде живеят, какво обичат да правят, какви вълшебни сили имат и да измислите история с тях.
Може да бъде смешна, странна, тъжна, страшна, каквато искате. Всякаква може. Значи, как се казва, какво обича да прави, къде живее, какви вълшебни сили има и една история за своето животно. Искате ли аз да ви дам пример с друго животно? Добре, аз ще ви дам. Сега... Така. Ще ви дам пример с едно от животните. За кое е животно? За това ли да ви разкажа? За това ви разказвам. Слушайте, аз съм се избрала това животно да се казва пеперослон. То има тяло като слон, ушите му са големи, пъстри крилца, има дълъг хобот, с който може да достигне не само плодовете, но и магическите цветя. На главата си има две малки антенки, които започват да трептят, когато той усети магия или пък опасност. Обича да лети из цветните поляни, да пръска магически прашец и с този прашец цветята разцъфват по-ярко, а децата, които го докоснат, започват да мечтаят много красиво. Пеперослонът живее в скрити долини. Небето там е винаги синьо, цветята са много ярки. Той живее в едно голямо светещо дърво, чието плодове дават сила на крилата му. Вълшебните му сили са, че може да лети безшумно, да пренася тежки предмети, да създава силен вятър, с който да прогони враговете. Има магически прашец, който може да лекува тъгата и кара всички растения да оживяват. Сега ще ви разкажа само една смешна история и след това започвате да мислите за нея. Пеперослонът искал да изненада приятелите си с цветен дъждец. Размахал крилете си и сипал купче на лилави бомбони маршмелоу от небето. Всички танцували щастливо върху след пухкавите парченца. После той тихнал и създал дъга от прашец. Мислете. Отивайте и мислете за вас. Как се казва, какво обича, какви са му силите? Зари, казва се Бухто Лебе. Сетих се. Маймун Костенур имал вълшебна сила да кара хората да си мислят за хубави неща. Костенур живял в жълтата и ял много древни неща. Давай. Маймун Костенур. Това е много смешно. Имал сериозна приказка и разказал на другите маймуни Костенур. Аз ти си го мисля. След разказал му историята, която още било малко бебенце маймунче Костенурче. Майката и бащата били добри, но нищо не му позволява. Ние сме готови! Отбора на Влади е готов първи и получи една точка за бързина. Сега сте 4 на 1. 4 на 1. Сега, вие готови ли сте? Да. Добре, изчаквам ви маничко. Да чуем историята на отбора на Влади. Покажи. Имало едно време един лебо, който е плувал Имало едно време един октопод, който е плувал дълбокото. Тогава някои хора са мислили само за октопод защото е пускал само масачилече, но някои хора другите лебеда стои по върха.
И някои хора го мислят само за лебед, защото нищо не пуска и има крила. Но някои хора го мислят и за лебед, и за октопод. И той се казва лебед октопод. Добре. Какви вълшебни сили? Чакай, какви вълшебни сили има той? Какво може да Че прави? можел да говори, да пляска с кириле и можел да пуска мастил и да яде мастилото. Добре. Като за храна. Добре. Хайде да чуем историята на отбора на Дани Пламенов. Имало едно време едно малко маймунче костенурче. То живяло в джунглата. Имало малка сила, като силата му била да прави другите щастливи. И след това то на друг ден молило за храна. Една стопанка минала на джунглата да набере дърва. Взела маймунчето костенурчето. Завело го у дома. Изкъпало го е и маймунчето се радвало на Коледата. Обаче видял на другия ден, че стопанката има много работа. Опитал се да помогне много, обаче не успял, защото стопанката не му позволяваше. Маймунката решила да направи, да се използва силата, за да му позволи да чисти с нея. Но вълшебният прах не подействал. Той опитал всякакви магии, но не успял. Накрая забравил, че трябва да използва любимата си сила. Но не знаел, забравил как се използва. Казал магическите думички и навънка полетял сняг. Коледната елха се украсила още повече. Имало подаръци по телхата. И дядо Коледа летял около къщата. Добре, може ли да видим картинката на вашето животинче? Покажи я. Ами, как се казва вашето животинче? Маймун костенурка? Маймун костенурка. Добре. Маймун костенур. Значи, маймун костенур и лебеда октопод преживяха интересни истории. А къде живееше маймун костенура? Защото в джунглата. В джунглата. А къде живееше лебеда октопода? Под водата. Който е за водата да дигне ръка. А който хареса повече за маймун костенурката? Май сте наравно. В такъв случай двата... И на Допчо и на Мишо и хареса за костенура. Да, добре. Двата отбора получават по 2 точки за тази работа. Станаха 3 точки за... Може ли да спрем да ви кажа? Всички имаме по 2. Сега, 2 на 2. Ние сме на отбора на Влади има общо 3 точки, а отбора на Дани Пламенов има общо 6 точки. Сега, последни 3 точки за най-задружен отбор. Аз видях през цялата игра, че отбора на Дани Пламенов бяха по-задружни. Им давам 3 точки за това, че бяха задружни и че работиха всички. Всички получават награди, но отбора, който победи, ще си избере всяко дете своята награда, а отбора, който загуби, каквото му се падне. Сега, я служи това там на стълбите. Показва първо на момичетата от отбора да се изберат. Ето къде ще ги наредя на стълбите. Момичета, това са ви наградите. Това са стикери. Ще ги носите вкъщи. И аз не, защото тук ще наредя картинките. Не е за ръцете. Не е за ръцете. Отбора, който спечели, избира. Вече може да почвате да избирате, аз докато подреждам. Сега на вас, каквото ви се падне, т.е. давам на всеки без да гледам какво съм дала. На кой каквото се падне. Котката има. Аз също имам последно. Падаме са същите! Падаме са същите! Кой няма? Имате ли всички? Край на играта има
взимате си награди. Сега, я ме чуйте малко. Чуйте ме за малко. Тези награди може да играете с тях и после ги носите вкъщи. Те са на самозалепваща хартия. Отлепяте отзад тази хартийка и тя става лепкава и се залепате където мама и тати позволят. Играта свърши, хареса ли ви? Да. Много. Добре. Айде, прибираме се. Не, прибираме се. Вие се прибираме.